Рейчел Стоянов води нашия ансамбъл, Маргарита Василева, Магдалина Миневска, Рая Божилова, Емилия Обретенова. Това са 5-те момичета, които ще видим в съчетанието с 5 топки. Пожелаваме им успех. Стискаме палци. Ансамбъл. Това е България, която сме свикнали и обичаме да виждаме. Energy, една страхотна енергия и емоция, с която започваме това състезание. Браво! И аз се радвам да видя толкова категоричен нашия отбор. Вчера две много силни изпълнения. Вижда се мотивацията на момичетата, вижда се желанието. Това е едно от най-силните състезания, което те правят през сезона. Съчетание без груби грешки. Имаше спестени критерии на размените. Но, както коментирахме и при многобоя на индивидуалното, това е много важна преценка за състезателите, дали уредът идва точен, за да бъде изпълнена максималната сложност, или ще спестят десета в името на това да се зачете в случая размяната и да не се допусне по-голяма грешка. Вече изглеждат като наистина сработен ансамбъл. Това е нещото, което се изисква в ансамбълвата надпревара. Наистина 5-те момичета да дишат като една, да бъдат до болка еднакви, да се познават, да си помагат на килима, защото те са отлично подготвени, но изисква време. Това е отбор на опит и младост, така бих го нарекла. Имаме две дебютантки. Тук видяхме Рая Божилова. В следващото съчетание ще се включи и Магдалена Вълкова. 3 олимпийски състезателки в лицето на Маргарита, Магдалина и Рейчел. И Емилия, която от миналата година се състезава в ансамбловата надпревара.
Треньорския щаб е същия. Весела Димитрова, Ясена Стойнева, Елица Павликенова. И виждаме класата и силата на българския отбор в Франкфурт. Едно много сложно съчетание, но пък по начин, който е изпълнен, който изглежда лесно, изглежда с лекота. Виждаме и една много добра оценка. 28,400. Браво! 7,800 за артистичност, 7,100 за изпълнение. Браво на нашите момичета. Страхотна заявка.